Обръщане към Бога. Как да узнаем, че сме скърбели достатъчно за греховете си или че сърдечното съкрушение за тях е извършило своето въздействие върху нас? На това ще отговорим. Пределът на сърдечното съкрушение за греховете е твърдото намерение да не оскърбяваме повече Бога с тях. Това намерение е истинският плач на съкрушението и означава, че нашето съкрушение е било искрено, пълно и богоугодно. На свой ред това намерение въздейства обратно на съкрушението, успокоява неговата палеща болка и я смекчава, а благата надежда за помилване я оживява и възвисява. Всичко в покаянието е свързано като в непрекъсваща се верига. Затова не се задоволявай само с чувството на скръб, но в същото време, докато скърбиш, принуждавай себе си да се откажеш от греховете, реши да не падаш повече в тях и да не поставяш себе си в такова скръбно и мъчително състояние. Кой болен, след като е узнал причината за болестта си, няма веднага да реши занапред с всички средства да отстранява тази причина? Кой, след като се е препънал камък и се е ударил, няма да се зарече да не ходи вече по този път? Така и онзи, който чувства болка от греховете и съзнава как те са го съсипали, няма дълго да мисли, а веднага ще реши да сложи край на своето грехолюбие. Щом почувства болка от греховете, ще си припомни всички случаи, когато е грешил и виждайки къде е допуснал нарушение, ще реши всячески да ги избягва, като определи и начина за това. Например, бях в този дом и ето в какъв грях паднах. Повече няма да ходя там. Сдружих се с такива и такива хора и ето на какво ме научиха. Сега ще прекъсна всякаква връзка с тях. Позволих си такова и такова развлечение и ето какво стана. Сега вече за нищо на света няма да си го позволя. Така, оглеждайки своя греховен живот, този, който искрено се кае и скърби за греховете си, взема добри решения. Как, къде и какво да поправи в целия си живот, за да не пада повече в грехове. И веднага установява нови порядки, съответстващи на тези решения, като си казва: дори да умра, няма вече да вървя по пътищата, които ме доведоха до такова гибелно състояние. Както човек, който в душна стая усеща трудност в дишането, стремително бяга навън, за да поеме глътка чист въздух, или както такъв, на който е неудобна тясната дреха, я хвърля при първа възможност, така грешникът, боледуващ за греховете си, хвърля тяхното бреме и стремително бяга от нечистия и смъртоносен дом на греха в чистата и просторна област на богоугодния живот. И тъй, у когото накрая се появят в сърцето такива пориви и решения, той говее истински. Такъв човек няма да се запъне след това на изповедта и няма да скрива своите грехове, но с желание ще ги изхвърли от себе си като отрова. А който се изповядва така, той ще пристъпи чист към чашата Господня и ще се причисти достойно със светите Христови тайни. Който пък се удостои с това, той ще приеме в себе си Господа, а заедно с него и всички сили за живот и благочестие, и ще започне да живее в този свят благочестиво, целомъдрено и праведно. Напрегнатата решимост веднага да се разделим с греха и с целия ред на греховния живот и да започнем да живеем според всички осъзнати изисквания на духовния живот. Това е главното в обръщането към Бога. Или това е самото обръщане. Тук се извършва прелом на волята, след който тя вече не желае греха, гноси се и се отвръщава от него и обратно, стреми се да обича и да върши само доброто, угодното на Бога. Трудно е да се каже как точно става този прелом. Той се извършва в светилището на нашия дух, съкровено и тайно, както са скрити всички зародиши на живота. И тук, както при първата стъпка, всичко извършва благодатта, но пак не без нас. Как и какво върши благодатта? Кой може да изследва нейните премъдри действия? А какво трябва да вършим ние, ще кажа накратко. Дошла ти е мисълта за спасение. Почувствал си опасността от пребиваването в греха и имаш намерение да се поправиш. Гледай да не пропуснеш без внимание тези движения на душата. Това е дар на благодатта. Не го пренебрегвай и не го отхвърляй. Каквото тя ти внушава да направиш, не отлагай за утре. Веднага се съсредоточи вътрешно и започни грижливо да пресмяташ и съобразяваш всичко, което трябва да направиш със себе си и за себе си. След това започни да живееш по начина, по който в нас се внедрява и възгрява побеждаващата благодат. Спазвай поста, посещавай светия храм, прави милостиня.
Прекрати за известно време житейските дела и грижи, чети, размишлявай, а най-главното – моли се с ум и сърце и усърдно проси от Господа да ти помогне да победиш себе си. Ако вършиш това с пълна искреност, добросъвестност и търпение, Господ най-накрая ще обърне внимание на твоя стремеж, ще те осени със своята благодат, ще смекчи сърцето ти и ще ти даде сили да сломиш упорството на своята воля. Много са веригите, които не позволяват на душата да стане и да отиде при Господа. Освен порочните страсти и склонности, целият ред на външния живот, установен под влиянието на греха, навиците, взаимните отношения, страхът за земния живот и за благосъстоянието ни представляват тъмница с яки стени, в които грешната душа се мъчи. Но всичко това се стопява от огъня на Божията благодат. В такава минута човек принася всичко в жертва Богу и е готов дори да даде живота си, само да получи опрощение и да бъде приет от Бога, макар и последен от всички, които му служат в неговия дом. Каквото е казал блудният син, това казва и всеки, който с решимост се обръща към Бога. Ще стана и ще отида при баща си и ще му река: Татко, съгреших против небето и пред тебе и не съм вече достоен да се нарека твой син. Направи ме като един от наемниците си. Мигът на решимостта е главният миг в обръщането. Онова, което следва, вече е изпълнение на решението, взето от човека в този миг.